Го заправиш, ще се разработваш повече. Дали е максимум торчета? Толкова, той е slow fly. Абсолютно за начинаещ. Бавно като фартолет. Какво беше? Аз ще да гледам. Даниелски! О, плитна, бе, Плитна! И това ли е? Е, дай да пробвам склона. Как е Лево? Те има ли спирачка? перфектен. Спирачки трябва да има, ама как е тази спирачка? А то от другата страна, виж. И като ти имам, да? Свали на она. Паша, да измушваш през... Тя има мушена на това. Измушваш се от трупа и... Те някъде да върват. Провери дали стигнат мотора. Не съм сигурен. Беше взел да се показва само, че сега пак стана нещо. Демовски оман. А у нас тако просто тялце... Просто нас не го електрика. На жълтичко. На този. На Стефан. На Стефан. В тях просто Пуснал го е да го продава. да не го продава пак. Ама той отдавна го пусна да го продава. Той го донесе, облетя го, на другата седмица го пусна. Да, след като го облетяхте, на другата седмица го пусна. Просто уникален. А?